Здравейте! Аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути във вторник, 13 април. Един дъждовен пролетен ден, в който надявам се ще внесем светлина. А колкото до дъжда, ще продължи да вали и утре. Но сега му е времето. Ето какво ще видите в предаването днес. Какво е състоянието на язовирите при по-сериозните дъждове, които предстоят? Полицай ремонтира и боядисва детски площадки със свои пари. Отиваме на пролетна сеидба с Калчо Петков. Освен на сеидба, ето къде отиваме днес. Габрово, Кюстендил, Пловдив, Бълчик, село Кавракирово, Бачково, Копривщица, Шумен, Бълчик, още Благоевград, село Тръстеник. Здравейте, колеги! На линия са Зорница Илиева, която днес предава от Габрово, Деси Малинова се включва от Кюстендил, Ники Рейшинов от Бачково, Дани Цекова от Бълчик и Калчо Петков ще се включи на живо от Тръстеника, Ирина Николова от Благоевград. Така че започваме. И както споменах, през следващите дни в цялата страна се очакват проливни дъждове. Дали обаче в язовирите има достатъчно свободен обем, който да поеме тази вода? Какво показва проверката? Ще ви каже сега Зорница Илиева, която включваме на живо. Зори, здравей! Здравей, Мариана. Здравейте, уважаеми зрители. Много удачна навременна проверка. Прогнозата на синоптиците е категорична. През следващите дни ще вали обилно на територията на цялата страна. Екоминистър инспектира днес големи язовири, които захранват цели области с вода. Ето какво констатира тази проверка. 8 от общо 52 контролирани язовира преливат в момента. А министърът подчерта още, че към момента никъде обаче няма критични нива, които да създават реална опасност. Контролирано се изпускат язовирите Смирненски, Йовковци, Кричим, Пчелина, Сръченска, Среченска бара, Панчарево, Боровица и Камчия. Проверката на екоминистъра днес по рисковите язовири започна от Сопот. По обяд инспектира язовир Христо Смирненски край Габрово, където беше и нашия репортер Мирела Дончева с Даниел Гачков, оператор. Те заснеха проверката. Този язовир Христо Смирненски захранва града и още около 20 села в региона. След това министъра отиде на язовир Копринка около Стара Загора. Повода за тази проверка наистина е снеготопенето, което ще се комбинира и с валежи. Ще видим какво ще се случи, но има зорък поглед към големите водоеми в региона. Вижте какво каза още екоминистъра днес. Тези хора пред две седмици контролирано източват плавно язовира, без да дигат нивата в реките, за да може да се подготвят за този сняг. Само че сега, освен сняг, че ще се топи, ще има и дъжд. И затова ние се подготвяме да можем да продължиме да източваме. Оставили са 2 милиона обем, така че първите 2 милиона, които дойдат, ще останат в язовира. Реките през това време ще се оттечат и едва тогава, като почне да прелива, няма да създава проблем по течението. Но сме зависими от природата. Затова вярваме на хидролозите и метеоролозите. Аз тук искам да кажа, че местните ВИК оператори, понеже на многогодишна база са си поддържали язовирите, те в максимална степен знаят кога да ги изпуснат с по милион, два или пет, за да могат да посрещнат снежните води, които идват. Ма ние сме изключително зависими от природата. Тези хора са си поддържат язовира, свалили са 2 милиона, изпуснали са необходимите количества, оставили са резерв. Ако изпуснат повече, ще кажете, при толкова вода лятото останахме без вода. Ако е пълен догоре, ама защо не сте го изпуснали? Те всичко, което си искат от тях, са го изпълнили. Проблем е 500 метра след язовира нататък, какво става с речното корито. И сега, дори малко повече вода да изпуснеш. Изпускал си 3, сега изпускаш 5. Едно сухо дърво да има, то като падне прави бент някъде. Те не са хората, които да ходят от дърво на дърво, да видят къде има сухи дървета и да чистят реката. Yeah.
Язовир Христо Смирненски, експертите казват, които работят на място, казват още, че в последните две седмици се подготвят за евентуално покачване на водите. Към момента обаче язовира се изпуска контролирано. Вижте какво още каза за нашето предаване България в 60 минути, началника на този язовир. Ами ние сме започнали отдавна да вземаме мерки. Ние имаме събирателна деривация, която довежда реките пет реки в язовира. Ние сме изключили нея от, може би, 3 седмици. Освен това, ВЕЦ-а ни работи на пълна мощност, за да можем да преработваме по-голямо количество вода. До вчера беше отворен основен изпускател, който затворихме, тъй като, нали, освободихме все пак обеми. Не е нужно да изхвърляме водата в реката, тъй като пък не се знае, ако няма приток, ще ни обвинят защо сме изпуснали, а не сме се погрижили вода, града да остане, нали, без вода. Така че ние мерките си ги вземем доста отдавна. Сега за състоянието на язовир Копринка, набързо от днешната проверка. В момента там се поддържа оптимално ниво от 115 кубични метра вода. Общият обем на този язовир е 140 милиона кубика. Има достатъчно резерв. От него се захранват язовирите Жребчево, Овчарица, Розов кладенец, които са жизнено важни и за енергетиката. Виждате, Мариана, уважаеми зрители, но тази проверка ни успокоява. Следи се изкъсо какво ще се случи, а ние репортерите също ще бъдем, ако се наложи, на местата, където ще има риск от наводнения или преливания. Благодаря ти, Зори. Зорница Илиева на живо от района на Габрово, относно проверка на нивото и състоянието на язовирите преди сериозните валежи, които се очакват. Друга пробойна, освен това дали има свободен обем, е непочистените корита на реките. Знаете, че много често, когато има наводнения и се стига до бедствени ситуации, това е основната причина. Сега, това, с което продължавам, вероятно много ще ви изненада. Обраха детската градина в Петричкото село Каваркирово. Крадците са проникнали в сградата през почивните дни и са взели храна и техника за 1800 лева. Вижте в репортажа на екипа ни от Благоевград. Вчера сутринта първа в детската градина пристигнала готвачката. Влизайки в кухнята, заварила разхвърляни туби с вода и мърсотия. Жената установила, че липсват и почти всички продукти и се обадила на домакина. Аз дойдох веднага и видях, че наистина е влизано. Хранителните продукти не са чак толкова много, но са липсващи. Две пилета, два пакета мляно месо, бисквити. Най-интересното, че имаше и туба с вода от 10 тръбеха, яйца, лютеница, сирене. Крадците не са разбили врати или прозорци, за да влязат в детската градина. Установи се, че са влезли през таванското помещение или по дървото, или по лука. Това вече органите може да го кажат точно. Аз не съм разговаряла точно с тях, но така се предполага, че или по дървото, или по лука през тавана завлезли и после са проникнали през едно, през асансьора в кухнята. И разбиват вратата. От там е заключено, има дупка, ако отворят. И оттам вече през тази шахта слизат надолу. След обира крадците избягали отново през тавана. Как са успели да ги свалят? Яйцата беха в кашон, те са ги сложили в найлонка и са ги свалили всичко здраво. През лук. И те полицаите казаха, че, нали, оттам надолу всичко са свалили. Само за часове обирджиите са разкрити. Оказало се, че това са двама братя, живеещи в селото. Разказали, че били гладни и за това са откраднали храна. Колко и да са гладни, трябва да работят, за да не става така да крадат. Част от откраднатите хранителни продукти двамата братя изхвърлили в този контейнер. Обяснили на разследващите, че те били сурови, а двамата не можели да готвят. Кражба в детската градина е имало и преди 30-ти на години. Тогава отново са задигнати хранителни продукти. Без коментар. В Русе построиха блок за бедни, т.е. 28 апартамента, в които се очаква да бъдат настанени бездомни и социално слаби семейства. Близо 800 души, които живеят в района, обаче са против това, защото те смятат, че новите им съседи няма да спазват реда и ще създават проблеми. Ц
Светомир Иванов живее близо 20 години в квартал Родина 3. Още след като стават ясни намеренията на община Русе за изграждането на блок за социално слаби, събира над 800 подписа от хората в района, които не са съгласни. Нямаме нищо против, нали, да се строят такива жилища по този проект, но точно мястото му не е тук. Защото не виждаме каква социална интеграция ще имат тия хора. Повечето от тях ще бъдат от малцинствен происход. Без това кварталът ни е населен с хора от малцинствата, които не спазват никакви норми на поведение. От община Русе обаче уверяват, че няма място за притеснения, тъй като блокът ще е от затворен тип, ще има и видеонаблюдение, ще се работи и за социализиране на настанените в него. Задължително условие хората, потребителите да бъдат включвани в курсове за квалификация, преквалификация. Ще има задължително условие децата да посещават училище. Ще бъдат наети социални работници, здравни медиатори, които да подпомагат хората в социалните жилища. От началото на следващия месец предстои да започне информационна кампания за набиране на желаещи да живеят в този блок. Те няма да заплащат наем, тъй като това е вид социална услуга. Те ще заплащат такса в размер на 20 лева на месец на човек. Стълбища, коридори, поддръжка на асансьори, въобще тези общи режийни разходи, които включват тази такса. Отделно всеки един от потребителите в договора ще бъде включена клауза за заплащане на индивидуалните сметки, свързани с отопление на газ, ток и вода. А хората в квартала се надяват, че след като общината изгради този блок, тя ще вложи средства и за облагородяване на района, в който на места по улиците дори няма асфалт. Търсим доброто в нас и наоколо, макар че понякога никакво го няма. Но някой път пък изобилства. Затова продължаваме с една такава положителна история. Мъж от Кюстендил бояди са всички уреди на детската площадка в квартала, в който живее. С свои пари той облагородява и пространството пред блока си за радост на децата и на съкварталците си, разбира се. И Деси Малинова предава на живо и сега ще ни срещне с него. Деси, здравей! Здравей, Мариана. И бързам да кажа, че този млад мъж, Ради, позволявам си да го наричам така с негово позволение, защото той е толкова скромен, колкото и с всички тези добри дела върши. Едновременно толкова много добри неща, едновременно пък и скромността при него е, може би, в по-големи дози, защото той не искаше да се снима, държа да кажа на това, но неговите съседи пък искаха да покажат този добър пример. И сега, преди да отиде той на работа, ние успяхме да го хванем, за да го питаме: здравей, Ради. Разбрахме, че преди 2 седмици решаваш да облагородиш мястото, което е само на няколко метра от теб. Да кажем, ти си един млад мъж, нямаш още деца, но въпреки всичко искаш ето тези красиви неща да изглеждат още по-красиви. Да кажем, те са всъщност ръждясали, да, стари. Да, те бяха ръждясали, но реших в времето, в което живеем, пандемия, локдаун, сиво ежедневие, да създам малко цветове, цветно ежедневие да бъде по-шарено, по-привлекателно за децата. И реши да го направя през свободното ми време. Започнах да боядисвам съоръженията, които се намират тук около мен. Взех необходимата боя, реших да е разноцветна с различни цветове. Защо избра жълто и оранжево? Жълто може би точно защото и дъждовно, защото ни е сиво повече ежедневието ли? Ами да, защото не исках да има тъмни цветове, да бъде по-шарено, по-разноцветно, по-ярки цветове. Реших да взема гуми, да създам нещо като пясъчник. Закупих пясък. И пясъка си закупил ти, така ли? Да, и пясък. Да. И пясъка, за да се получи като импровизиран пясъчник, децата да се играят, да се забавляват. Радваме това, че когато се прибирам от работа, най-вече приквечер, като те са свършили работа, има хора на това място, играят си, радват се, съседите също са доволни от това, което съм направил. И мисля, че всеки може да го направи. Стига диска, не отнема минимално усилие. Минимално усилие, минимално време, със собствени разходи малко всеки може да отдели и може да стане едно по-добре, по-хубаво място за живеене през всеки един човек, където живее. Не е необходимо да чакаме на някой друг да го свърши. Всеки може да го направи, стига да иска, да има желание за това нещо.
Тоест всеки може да си направи, да си облагороди градинката пред вкъщи, за да бъде по-красиво. Така точно ли? Така, точно така. Мисля, че всеки човек, който има желание, може да го направи, ще бъде доста по-добро, хубаво и място за живеене. Да, може да направим един паралел сега с долната площадка пред долните къщи. Нашият оператор сега ще покаже как изглеждат те. Така са изглеждали всъщност и тези детски съоръжения преди ти да ги облагородиш. Да. Сега обаче изглеждат по съвсем друг начин. Аз разбрах, че ти имаш още намерения, още неща, които да облагородиш и още които да направиш. Ще ни разкажеш какво още мислиш да направиш, но преди това ще попитам съседите, които ни споделиха за теб. Ще ви срещнем сега с доктор Илиева. Здравейте! Доктор Илиева, вие живеете непосредствено срещу площадката. Каква е разликата и каква беше вашата реакция, като видяхте инициативата на Ради? Бях много така възхитена от този прекрасник, новия ми съсед, който реши освен вкъщи да облагороди в неговата градина и пред нас с погледа, нали, сутрин да се събуждаме, като си пиеме кафето, да ни дойде доброто настроение, да избягаме от сивотата на ежедневието. Радостно е, когато се съберат дечица, има те. Не, че до сега не са се събирали, но просто е на един по-весел фон, си играят и са щастливи. А и съм много щастлива, че имам такъв нов съсед, който гледа позитивно на нещата и не само за собственото си его, но и за всички останали. Ето тук, примерно, за другия съсед може да видите там каква камара от една година и половина вече стои грозота и не е изкарана. Също нали, може и да покажем двата примера са, да. Контрастните са в момента тук, пред нас. Да, сега ще покажем и паралела, няколко крачки по-надолу от детската площадка, как изглежда. И показваме нагоре контейнерът, който също е боядисан във весел топъл цвят, отново от Ради, жълто, точно за да ни е хубаво като слънчице. Още една съседка е тук, точно за да подкрепи добрата инициатива. Здравейте! Здравейте! Лично аз искам да използвам случая, за да го похваля и да му кажа, че се гордея с него, за това, че мисли за останалите и че има колективно съзнание, защото при днешния бум на индивидуализма и егоизма, да, този път е най-добрия. И трябва да се включваме, може би, активно всички. Да. Вие бихте ли се включили? Все още има какво да се направи и да се облагороди. Винаги. Добре, благодаря ви. Сега ще попитам, видях, че дойдоха и дечица, въпреки че все още е мокро на площадките. Ето така изглеждат в новият им вид площадките, които са от много-много стари. Предполагам, по-големите си ги спомнят, че едно време играехме на такива площадки. Но вместо да бъдат премахнати или като няма добър ден, здравейте, докато няма по-модерни пластмасови или дървени, защо пък да не се облагородят тези? Виждам един малчуган тук. Здравейте! Вашето детенце си играе тук. Прави ли ви разлика, прави ли ви впечатление, че тези неща са по един или друг начин на ръждата е махната, боядисани са? Определено с нов облик, да. Много освежено, много по-красиво, много по-приятно място е вече. Събират се повече деца, майките са по-доволни и по-спокойни, защото е по-чисто. И добрия пример е на лице, дано да има последователи след тази инициатива. Да, все още има какво да се направи. Ето виждаме вашия малчуган. Как се казва? Матей. Да го попитаме и него. Той как се чувства? Матей, здравей, ела да ми кажеш нещо. Може ли да те питам? Добре. Харесва ли ти? Ела по-надолу. Ма се дръж здраво, че все още е мокричко. Добре, харесва ли ти сега как е боядисано? Да. По-различно ли е? Да. Виждам сега, че е в синьо и зелено и ти обичаш синия цвят. Няма да питам от кой отбор си. А ти познаваш ли бате Ради? Да. Познаваш го? Да. А харесваш ли го? Да. Защо? Защото... Не знам. Не знаеш. А като пораснеш, какъв искаш да станеш? Същия като него. Същия като бате Ради. Защо? Какъв е бате Ради? Боядисва. Боядисва. Много добре го каза. Благодаря ти. Ами това е. Като бате Ради искаме да станем. Дай Боже повече деца да станат като бате Ради. Добри, пък и скромни. И най-вече работливи. Нека и да се правят да кажем, красивото. Нека да кажем, бате Ради е полицай, нали? Така, Деси. Да.
Ами гордост за полицията. Благодаря ти много за това свежо, пряко включване. Виждате, ни обират детската градина, открадват храната и след това изхвърлят в кофата за буклук. Други пък правят ето това. Слава Богу, има баланс. Ето какво още ще видите до края на предаването. Специално за България в 60 минути показват първия превод на романа «Граф Монте-Кристо». Дело на Тодор Каблешков. Кой е манастира на десетилетието и какви са критериите за определеното му? След малко наживо в предаването. Градска мода и символи на суетата, характерни за 19 век. Сега отиваме в Бачковския манастир. Да, Бачковския манастир е този, който наскоро беше обявен за манастир на десетилетието. Ники Решинов ни води там, за да ни разкаже повече. Ники, здравей! Здравей, Мариана. Наистина една хубава престижна класация чудесата на България отреди Бачковският манастир да бъде обителта на десетилетието. За вярващите, за духовните лица, особено във времето на Великия пост, други са измеренията на духовното, на святото, а не класациите, но няма как едно такова признание да не радва и мирияните и духовниците. Наш домакин, разбира се, игуменът на Бачковската света обител, Величкият епископ Сиони. Здравейте, ваше преосвещенство. Манастирът е обновен, сияе, свети. Това ли е една от причините той да бъде обявен за манастира на десетилетието? Добър вечер на вас и на всички зрители. Наистина една голяма радост за нас е, че Светата обител получи този висок приз, тази духовна награда за всички нас, духовна награда преди всичко. Това е труд на много хора, свързани с тази света обител, отдали живота си тук, монаси, служители и вярващите хора, които са идвали в различните места на поклонение в страната, са избрали тази света обител като място, където са посрещнати най-добре. Което за мен е много важно, защото винаги съм се обръщал към духовниците в обителта и по принцип към духовните си чада, че вниманието към хората е най-важното нещо. Братолюбието, търпението, смирението и доброто посрещане е най-важното нещо за всяка света обител. Опазването на културно, на историческите, че и духовните ценности е впечатлило журито. Нашите зрители могат да видят обновените стенописи, реставрираните, които така заживяват нов живот. Нека кажем, че това е света обител от края на 11 век. Да, това е един древен манастир на православната вяра и благодарение на щедри дарители, благодарение на държавна помощ, благодарение на подкрепата от различни институции, успяваме да реставрираме, да възобновим, да приведем в някогашния достоен вид храма, параклисите и сградите на манастира. Какво още ви предстои в тази насока, епископ Сиони? Имаме още много работа, тъй като Светата обител има няколко храма, около 10 параклиса, които също трябва да се реставрират, трябва да се ремонтират. И аз се надявам, че с Божията помощ и с щедрото дарителство на много любезни наши сънародници, нещата ще станат прекрасно и ще ги завещаем на идващите поколения. Като говорим за чудесата на България, нека кажем, че се намираме на територията на втория по големина манастир в България след Бачковския. Той си има своето чудо. Чудотворната икона. Много са чудесата, много са данните за нейните възможности и нейната благодатна сила. Ето това е иконата на Божията майка с младенеца. Успяваме сега да я покажем в целия си блясък, в цялата си святост за зрителите на България в 60 минути. Иконата е една благодатна светлина за целия български народ. Тя е от далечния 11 век и носи характера на тези древни икони, които са намерили духовно присъствие в сърцата на поколения християни. Тя е нарисувана в древния стил, а всички тези обкови, които виждате върху нея, са знаците на чудотворност. Хора, които са получили изцерение или знамение от нея, са подарили тези обкови върху нея.
Ваше Преосвещенство, в навечерието сме на най-святото нещо в нашия християнски свят. Възкресението Христово, стародавна и добра традиция е на втория ден от Великден да се прави тази свята лития, шествието до местността Кловията с иконата. Живеем в болни времена, когато епидемиолози и власти не препоръчват събиране на хора. Ще има ли тази година шествие? Въпрос, който със сигурност вълнува много миряни. Разбира се, шествието никога не е прекратявано, дори и във време на чума, дори и във време на страшни войни и на големи трудности. И миналата година, когато беше много тежко положението с пандемията, отново направихме шествието, но разбира се, с спазване на всички изисквания, които са предписани за храмовете, за богослуженията и за литийни шествия. Тази година ще направим отново това занасене на Светата чудотворна икона до мястото, където е била скрита около 120 години и ще молим Света Богородица да благославя всички човеци, да изцерява всички, да дава сили на тези, които боледуват, да благославя лекарите, които са в най-голямото изпитание и в най-голяма опасност и да дава благодатна сила и радост на целия ни народ. Във време на болест, но и време сега на Великия пост, в 20 секунди, кой е урока, който ние всички, вярващите, праведните, трябва да извлечем за себе си? Да станем по-добри между себе си, да имаме братолюбие, да имаме приятелство, да имаме изградено доверие помежду си, защото само тогава Бог ще ни благослови, когато вижда, че сме Негови чада и последователи на заповедта Му да се обичаме. Амин, Ваше Преосвещенство. Благодаря Ви, че имахме възможността да срещнем нашите зрители с манастира на десетилетието, Бачковският манастир. Ще го правим и за в бъдеще. Обратно към студио 6 в София и Мариана Векилска. Ники, благодарим ти. И още за душата, сърцето и ума с един вечен роман с български превод. Знаете ли кой превежда за първи път на български романа на Александър Дюма, граф Монте-Кристо? Това е революционерът Тодор Каблешков. Той започва превода, но така и не го довършва. До нас обаче са стигнали само няколко страници от този превод. В родната му къща музей ги извадиха от хранилището. Специално за България в 60 минути и Айше Сали, заедно с оператора Миглена Гайдарова. Макар далеч един от друг, съдбите на Тодор Каблешков и граф Монте-Кристо си приличат. Страниците от превода на романа граф Монте-Кристо. Романа граф Монте-Кристо със сигурност го е привлякал точно с това свое съдържание, в което се говори за стремеж към справедливост, към отмъщение, към някаква борба за свобода. Той е подхранвал и не само свободолюбивите, но и неговите романтични нагласи. Млад и възторжен, но в същото време добре образован. Изпратен е от чичо си във френския султански лицей в Истанбул, защото самият той нямал достатъчно добре подготвено дете за първия випуск на престижното училище. Там Тодор Каблешков затвърждава знанията си по езика, който започнал да учи още в Пловдив. Френският го потапя в революционния дух, завладял към този момент Европа и света. Ние не можем да кажем кога е била неговата първа среща с Александър Дюма, както не можем да сме абсолютно сигурни кога е била първата му среща с Васил Левски. Но общо взето някъде близко е времето. Защото той учи в лицея, започва до 68 година, прибира се в Копривщица, облечен в униформата на френския лицей. Дори тук е снимал в тази униформа от Никола Хитров, един ловешки фотограф, който в Копривщица прави снимка и на Левски през 1870 година. И още една прилика може би свързва главния герой и преводача. Някои ще оприличат любимата на Едмон Дантес Мерседес с неговата Мария. Интересно е, че във времето, в което той превежда граф Монте-Кристо, се запознава около това време и с Мария Българова, млада учителка от Сопот, която се смята за негова годеница и на която той подарява снимката си в униформата на ученик от френския лицей. Само няколко страници с почерка на Тодор Каблешков са достигнали до нас от превода на граф Монте-Кристо. Но интересно е, че в запазените страници се вижда началото на втората част, от което можем да съдим, че той е превел цялата първа част. Докъде е стигнал, не е известно. Каблешков
Така, има доста бурен живот. Той е в Коприщица до към лятото на 1872 година. След това заминава за Одрин. Там учи като телеграфист. Дали е продължил с... Дали носил себе си книгата на Дюма? Дали е продължил превода? След априлското въстание Тодор Каблешков е заловен. Отведен е в затвора. Там е хвърлен и Захари Стоянов, който също учил френски, докато бил в Русе. Това им помага да си разкажат какво се е случило след въстанието, без да ги разберат. Каблешков запява Марсилезата, но нейните думи заменя с разказ за бунтовниците. След това на път за Пловдив се застрелва в главата с револвера на заптието, което го охранява. Напуска света 25 годишен. Скулптура, която му показва как живеят свободните народи и със собствения си стремеж към свобода. Репортаж на Айше Сали е изключително интересна история. Тя се присъедини отскоро специално към екипа на България в 60 минути, така че очакваме още такива от нея, особено от района на София област. И като сме на вълна минало, всяка епоха си има своите норми на елегантност. И в миналото особено е било недопустимо те да бъдат нарушавани. А какви са били модните аксесуари, които са придавали завършен вид на тоалетите? Символите на суетата, които са допълвали елегантността на хайлайфа на града от края на 19-ти и началото на 20-ти век. Това ще ни покажат и разкажат в Регионалния исторически музей в Шумен. Някога писателят Силиан Челингиров е описал модната феерия, която по екендия е дефилирала по главната улица или гизмето на Шумен. Красиви дами с надиплени рокли, кокетни чадърчета и фини ръкавици са излизали на разход, а по време на този церемониал вниманието на гражданите е било обсебено от тях. От край време аксесуарите са онези дребни детайли към облеклото, които разкриват чара и елегантността на шуменската дама. Елегантни, дръзки или предизвикателни, те са част от облеклото на зараждащия се хайлайф. По това как дамата държи своето ветрило, а каква чантичка носи, каква шапка поставя, се разкрива нейното желание да бъде да привлече внимание. С тази елегантност модните дами са подражавали на европейците, но някои от аксесуарите са използвани и за невербална комуникация. Ветрилото е израз на стил, на лукс. А освен като допълнение към облеклото, ветрилото разкрива настроенията на дамата. Ако тя почука под лънта с него, това означава, че очаква нещо. Ако ветрилото е прибрано, означава, че несъгласие. Ръкавиците са аксесуарът, без който никой уважаваща себе си дама не е можело да излезе навън. Ако ръкавиците не са подходящи, можело да доведе до обществено порицание. Затова дамите слагали в малките си чантички резервен чифт. При флирт ръкавиците вземат също голямо участие. Дамата, подарявайки ръкавица на своя влюбен, тя разкрива своите чувства към него. Някои от експонатите имат и своя история. Черната шапка с пера е принадлежала на Павла Жекова, първата учителка по пиано на Панчо Владигеров. Завръщайки се от Виена, където е завършила консерватория, тя е донесла и първата шапка с пера. Тя представлява характерната за края на 19-ти, началото на 20-ти век дамска шапка с голяма периферия, изработена от филц. Много често шапките са украсявани с щраусови, пълнови или гъши пера. С такива шапки шуменските дами са показвали своето положение в обществото. Съпругите на бижутерите в града пък са носили малки чанти от сребърна тел. В тях са слагали пудрата и резервния чифт ръкавици. По-голяма част от тези чанти са притежание на арменски семейства и това не е случайно, тъй като по-голяма част от арменците в началото на 20 век се занимават именно с златарство. В музея се съхранява чантичка, метална, принадлежание на Арекнас Авшарян. Това е съпругата на Ованес Авшарян, който е известен шуменски килимар, също притежава складове и в София.
Аксесуарите разкриват един нов свят на чувства, желания, стремежи. Още в първите години след освобождението те са довели до развитието на търговията с модни стоки, с които са се кипрели жените на заможните граждани. И толкова жалко, че този таен код, тези средства за невербална, деликатна, изключително елегантна и аристократична комуникация вече са назад в миналото. България в 60 минути продължава след малко. А в Балчик днес залесяват. Отново. В новия парк Балик вече има цяла гора на децата. Фиданките в нея са засадени изцяло от деца. Къде облагородява днес, ще ни каже Даниела Цекова. Дани, здравей! Здравей, Мариана. Тук истински празник. Не мога обаче да не започна с това. Наистина е гора на децата, но сега ще ти покажа и най-малкият участник. Малка е Йоан, който е на година и 8 месеца. Много време чака да го включим, за да засади своето първо дръвче. Сега заповядай. Беше влязъл и в една от дупките, ама сега е сърдит. Иска с лопатата направо. Тук ще оставя мама и тати след това да засадят дръвчето. Хубава идея. Десетки деца бяха днес тук. Един истински празник. Мога да кажа за Балчик. Сега от Деси ще разберем как така възникна тази идея. Точно тук на това място, в красивия Балчик и Слънчев. Слънцето ни се усмихна вече. Здравейте, това е поредица от инициативи, която се проведе в няколко градове в България. Ние завършихме с седмица на гората и това е всъщност втори ден, в който засаждаме още 50 дръвчета. Така даваме равен старт на много деца, защото ето виждате, че от малки до големи. Каква е идеята? Казва, че човек в живота си трябва да засади едно дърво, да построи една къща и да отгледа едно дете. Да отгледа дете с любов към природата. Точно. Тук се съчетават нещата. Какви са посланията? Всяко дете измисля свое послание, нали така? Да, има много различни послания, които са на табелките. На всяко дърво си има табелка с името на децата и с послания. Сега, Мартина ще ни каже защо се включи в тази инициатива и какво ти носи това. Не ти ли се ходи на други места, не ти ли се прави други работи? Защо точно дърво? Ами, в тази инициатива се засаждат много дървета и се дава много живот на България. С тези дървета помагаме не само на нас, на всички хора по света. И много бих искала да отида някъде другаде, но всичко вече. Сега, тук държиш едно от посланията, пише твоето име и тук расте нов живот. Аз ти предлагам да започнеш да засаждаш с приятелите си твоето дърво. Аз ще разбера от господин Димитров, това е само една малка част от обновяването, от създаването, можем да кажем, на този единствен за Балчик парк. Точно така. Ние сме в момента в близост до новоизграждащото се съоръжение парк Балик. Това е едно съоръжение, което е разпространено на територия, която е между два квартала в Балчик, която до момента пустееше. Много мащабен проект, който ние разделихме на 4 части с оглед на търсенето на финансиране за изпълнението на всяка от тях. И може да се похвалим, че първата част от тях вече е изпълнена. Предстои изграждане на две нови улици в територията на самия парк, спортен комплекс и още допълнителни съоръжения към него. И така, обновен Балчик, не мога да ни ви питам как ще погледне към новия сезон. За съжаление, да, имаме трудности в организирането на сезона, предстоящия сезон, но така, от друга страна, предходния сезон не ни постави много висока летва, която мислим, че с лекота ще преодолеем. Но тези резултати, които сме имали през предходните 4-5 години, са трудно достижими на този етап. Но така, уверени сме, че ще има добър резултат. Благодаря. Не мога да ни обърна внимание сега на тези деца, които засадиха своите дръвчета. Кажи как се казваш и какво беше твоето послание? Берг Давудов. Какво написа на твоето дърво? Държава и мъдрост.
Така. Дърво и мъдрост. Де. Дърво и мъдрост, държава и мъдрост. Ето видяхте, засадиха тук дървото на малкия Йоан. Кажете вашето послание с засаждането на тези дървчета. Всяко едно дете, след като посади дървото, вече гледа по друг начин към него. Тези деца се възпитават с любов към природата. Ние даваме един нов старт, една нова гора на децата и те никога няма да направят нещо лошо с тия дървета и спрямо природата. Това е нашата идея, да ги възпитаваме тези деца в един по-хубав живот да бъде. Един по-хубав живот, един по-усмихнат бълчик и, както се казва, наистина всеки трябва да засади поне едно дърво в живота си. Малкият Йоан на година и 8 месеца го направи за първи път с нас в ефира на България в 60 минути. И има още много дървета да засади Йоан, а и тези деца, които днес градят парк, утре ще водят своите деца в този парк, да се надяваме, и ще им показват какво са направили те, когато са били малки, така че това се предава нататък от поколение на поколение. Градските хора по това време на годината чудесно е, че залесяват и правят паркове. За полето обаче и за селото този период е много важен, защото е време за пролетна сеитба. Затова от Балчик се насочваме към русенското село Тръстеник, където ни очаква Калчо Петков. Днес той е на полето, за да се може би да ни запознае с още една интересна професия, тази на тракториста. Калчо, здравей! Здравей, Марина. Трябва да ти кажа, че докато чакахме включването, истинско удоволствие е човек да бъде на полето. Чист въздух, птици, нямаш около себе си никого, който те дразни. Страхотно е. Тук, в Тръстеник, са започнали сеитбата. Но няма значение дали ще посадим дърво, дали ще засеем зърно. Важното е да сме близо до природата. Тук сме с господин Коев, който е управител на тази кооперация. Господин Коев, мога ли да кажа, честита сеитба? Разбира се, нали, в началото на пролетта кампания сме. Поздрави на зрителите на Българска национална телевизия, така че от тук нататък ни очакват денонощна работа. Какво сеем днес? Не сеем, слънчоглед в случая, заедно с царевицата. Това е кампанията в момента. Тази година слънчогледа ли ще е актуален като бизнес? Ами, пазара ще покаже, нали, кое ще е най-актуално. Общо взето, нали, зърното се търси напоследък, тъй като знаете, че населението на планета се увеличава. То се търси зърно, обаче няма и трактористи. Ами, за съжаление, нали, така е и при нас, кадрите са ценни. Нали, подбираме си ги, естествено, защото искаме да свършим работата по най-добрия начин. Как се създава един тракторист? Значи тази професия дълги години я пренебрегвахме. Казахме, те трактористи и комбайнери, но в момента това се оказа нещо много ценно и много търсено. Ами, това може би е един от добрия бизнес в България, пък и България с традиции, нали, в земеделското производство. За съжаление, нали, хората, които останаха, нали, така, възприемат добре нещата и се случват. Нали, ама много... и вие не само телевизиите, доколкото знам и кооперациите си крадете кадрите. Ами, така е на пазара на труда. Нали, всеки с претенции да има по-добрия човек, нали, за да може да се свърши работа по по-добрия. Тоест, който има повече моточасове и по-качествени, веднага му се вдига цената и някоя кооперация го взема. Ами най-вече във всяка една работа трябва да има мерак. Когато човек има мерак, нали, нещата се случват. Да видим сега дали има мерак, Светльо. Тракторист с традиции. Здравей, Светльо. Здравейте. Как си? Добре, работим. Хората си снимат до големи коли, ти си снимаш до голям трактор. Аз ако си снимам до голям трактор, по-голям ли ще успеха моят успех сред жените или до по-скъпа кола? Едва ли. Няма да ти се получи, според мен. Ами, да виждаш жени на полето? Е, да, няма, ако си сложиш профил на снимка до голям трактор, тя ще се впечатли? Е, че то всеки може да си сложи профил на снимка. Ама не всеки може да кара трактор. Естествено. Искаш ли да проверим? Ще проверим след това. Добре, Светло, ти как реши да станеш тракторист? Ами, елементарно е. Търсих си работа и от немай на къде станах тракторист. Да, ама тук е мръсно, прашно. Как ти кажа, не можеш сега да си вземеш телефончето, се робиш из интернет. Само газ, сем, орем, женем. Така е, обаче трябва някой да го свърши.
и естествено работата си е работа. Какво си завършил? Дървообработване. Дървообработване, вместо да правиш резбалани тавани, дограми, ти си тук в прахоляка. Ти сам го каза в началото на интервюто. Чист въздух, шефа сутринта ти дава задачите и цял ден си... Добре, не си ли искал така да бъдеш добре облечен с микрофон? Не. Ясно ми микрофона, примерно, как би водил, как би поздравил зрителите? Ами, ако исках да съм водещ, щях да стана, сигурно. Добре, аз прокурор мога да го покарам. Едва ли ще успееш цял живот с микрофон в ръка, според мен се отказа от професията си. Така го провокираш. Чакай, че той ми провокира, дали ще мога да под... Да, дали, той ми провокира, дали мога да подкарам трактора. Ти справи ли си с микрофона? Ами, не много добре, но... Да видим ти дали ще се справиш. Добре, хайде да видим, Светло, дали ще успея да подкарам този трактор. Само да видим как беше. Така. А ти стоиш тук за кураж, така ли? За всеки случай. Нямаш ми доверие. Ами, ако избяга трактора, не мога да стигне. Държиш ли се? Да. Така, хайде сега ще завъртим малко. Да видим дали можем да потеглим. Държ се. Държ се. Ами не е много трудно, Светло, обаче пък трябва, както се казва, да държиш права линия, когато сееш, нали? Естествено. Трябва да е права линия и всичко да е изрядно. И както виждаш, има и други трактори, други колеги, всички трябва да караме право. Иначе с последващите обработки няма да се получат. А с този трактор теглил ли си някого, закъсал? Теглил съм много. И коли, и камиони, с по-големи трактори, естествено, камионите... И други трактори, просто особено зимно време е нещо. Зимно време тези джиповите, само да им кажем, че колкото ти е по-голям джипа, толкова по-отдалеч ще те тегля трактора, така? Естествено. И ще ти вземат и повече пари. О, то си има и бизнес в това нещо, така ли? Естествено, как? Колко е тарифата да изтегля за късъл джип? Зависи. Зависи от местоположението и от зора. А, гледай ти... Този трактор на втора мога ли да включа? Естествено, че може. А, така. Какво ще кажеш? Справям ли се? Справяш се много добре. Даже мисля да говоря с шефа, ако има свободна позиция, да ти я предложи. Добър... Взимайте го, Калч. Да, да, да. Е, не винаги ми се отдава да ти кажа. Ай, сега тук ще спрем. За да се кажа. А направо ще те научим. Така ли? Да, да. Добре, вземи сега микрофона, Светло. Само да спра. И... Ето, аз ти казвам, спрях трактора. Ти пък закри нашето включване. Какво ще кажеш на зрителите? Сега свършени прякото включване, обръща се към камерата и какво им казваш? Ами, уважаеми зрители, пожелавам ви много здраве. Най-вече знаете всички каква е обстановката. А аз продължавам да сея, защото трябва някой ден да се жене. Добре, примерно таксиметровите шофьори казват лека доходна и безаварийна. На теб какво да пожелаем? Дълбока оран? Успешна сеитба, естествено. Ема не, може би влага в почвата, дълбока оран ли? Ами, това ние не мога да го решим. Особено за влага в почвата. Природата. Да, това си е природа. Няма... Така. Ние нямаме... Ами, Светло, кажи довиждане на Мариана, пожелай нещо и да закриваме. Довиждане, пожелавам ви наистина много здраве и всичко най-хубаво. Светлио, благодарим ти. Светлио, благодарим ти. Оставяме Калчо и Светлио да сеят както могат, защото след намесата на Калчо сеитбата е с спорен резултат. А както казват хората, каквото посееш, това ще пожънеш. Не случайно са го казали. И виждате, съдихме дървета, сяхме семена. Уверено, мисля, вървим към постигане на едно дзен състояние, точно преди вечеря във вторник. Така че сега продължаваме в тази посока, понеже ние сме малко по-западно ориентирани хора, по-екстровертни, на нас просветленията ни идват не отвътре навън, а отвън навътре по-скоро. Затова, за да постигнем това спокойствие и тази медитация, сега ще ви разкажем за терапията Суджок. И това няма нищо общо с суджук. Това е специален масаж на ръцете и краката, който има много сериозни ползи за тялото. И какви са те,
ще ни разкаже Ирина Николова. Надявам се сега, ако имаме връзка с нея. Ирина, здравей! Здравей, Мариана. Не знам ти дали си чувала за този тип терапия. На мен ми беше изключително интересно, когато за първи път чух. Веднага казвам за нашите зрители. Казва се суджок, защото су означава ръка. Джок е крак. При мен е Мариана Анастасова, която е автор и лектор на терапии, на семинари за личностно развитие. Тя ще ни разкаже малко повече за тази древна, не знам дали е правилно да кажа, корейска техника, защото всъщност тя се практикува от може би малко повече от 30 години тук специално у нас. Можем ли обаче и може ли всеки да си я прилага, за да елементарни неща като главоболие, от стреса да се преборим с него? Суджок е една терапия, която почива наистина на много древни знания. Тя е откритие на един корейски учен, професор Пак Живо, който за съжаление вече не е между нас, но той дълги години имаше семинари тук в България. Имам щастието да бъда негова ученичка, да се обучавам при него. И той остави не само на България, въобще на целия свят, остави едно наистина уникално знание, от което да, всеки може да се възползва. Необходимо е просто да имате съответните знания, да знаете кое къде се проектира. И с двете си ръце можете да си помогнете във всяка една ситуация. Тоест, не са ви необходими консумативи, някакви сложни апаратури. Аз ще покажа проектира, имате предвид проектиране на органите в човешкото тяло върху ръката или крака, нали така? В Суджок работим с така наречените системи на съответствие. Системите на съответствие са едни енергоинформационни копия на човешкото тяло. Можете да видите по схемите, това са различни системи на съответствие. Има аурикулотерапия, т.е. съответствие върху ушната мида. Знаете, френския лекар Ножие е открил този тип терапия. Т.е. сходството между ушната мида и човешки ембрион. Има система на съответствието върху главата, но в Суджок работим с съответствията, които се намират конкретно върху ръцете и ходилата. Какво има върху ръката като съответствие? Какво може да покажем в момента на нашите зрители, примерно? И как точно трябва да се извършва този масаж? А то не е само масаж. Върху ръката, както и върху стъпалото, по един и същи начин се намират съответствия или още можем да кажем, че това са едни проекции на всички органи и системи, които ги има в човешкото тяло. И всички части на човешкото тяло. Тоест, ако ви имате някакъв дисбаланс в гърлото, в сърцето, в крака, в малкия пръст на дясната ръка, тоест където и да е, няма значение къде, можете да откриете това съответствие, тази проекция, само че върху вашата ръка. Как го откриваме? Може ли да покажем с нещо от нещата, които сме приготвили се, в момента? Да, ще покажем. Откриваме го, като най-напред имаме предвид къде са разположени тези проекции. В Суджок работим с няколко системи на съответствие. Сега за по-голяма гърлото. Да, сега за по-голяма яснота аз ще ви покажа една от тези системи на съответствие. Тя се нарича система на съответствие на Секомо. Ето това е тази система. По този начин човекът е представен върху всеки пръст. Като можете да видите, че предната част на пръста са представени вътрешните органи. Им в средата на първата сгъвка е гърлото, понеже ме попитахте за него. Във втората фаланга се разполагат сърце, бели дробове. В третата фаланга имаме коремни органи, органи на малкия таз. Значи, ако имаме проблем в гърлото или най-често, защото децата боледуват и имат такъв проблем, масажираме някъде от тази част на палеца, така ли? Масажът е само едно от средствата в Суджок. Можете да направите масаж, примерно с ето този инструмент, това е сонда. Като откриете болезнената точка, примерно ето тук в гърлото, казахме, че гърлото се намира в центъра на първата фаланга, както видяхте и на схемичката. Откривате болезнена точка и можете да намерите, тя всъщност е индикация, че там има някакъв проблем и можете да направите масаж. Другото, което можете да направите там, това е да въздействате с мокса. Ето това е мокса. Какво представлява моксата? Това е една пура пълна с билки. Вътре има около
15-16 вида, може би, билки. Пали се, разпалва се, сега няма да разпалваме. И всъщност с нея нагрявате съответната проекция. А за какво служат пръстените, които имаме тук? Те са различни като размер, доколкото виждам. С тях отново ли се прави масаж? Да, пръстенчетата всъщност са друг инструмент в суджок. Суджок работи с такива природни средства. В Московската академия по суджок го наричат вълшебно кълцо, т.е. вълшебното пръстенче. И не случайно го наричат така, защото на практика, когато си правите масаж, аз ще ви дам след малко, ако можете. За съжаление, времето ни свършва, имаме само няколко секунди. Предполагам, че го слагаме на пръста и просто го движим, за да въздействаме на всички системи. Да, можем да масажираме ето по този начин. По системата на съответствие на секомо. Благодаря много. Затова съжалявам, че времето ни прекъсна и свършва, така че няма да може да успеем да покажем всичко. Оказва се, че в суджок всъщност може да се работи и с различни цветове. Нататъка, надявам се, по-нататък в предаването отново да може да покажем на нашите зрители, да им бъдем полезни с това, защото всички тези неща, най-важното е, че всъщност те могат да се прилагат и на деца, дори просто с едно масажчето, когато имат проблеми с гърлото. Да, и има много почва и много основание за този тип терапии и наука да бъдат достоверни. Открихме, така ли, че открехнахме вратата към нея и нататък ще ви разказваме още. Желая ви приятна вечер!